Аз за това не искам да такова, защото той не може да говори нормално. Ти говорите, че аз слизам, ако чуя една псовня и слизам и в това. Аз пак ти казвам, за това не искам с него, защото той е нормален мъж. Слушайте се, имаме много хора в лайф, и в трите аудитории има много хора, и слушайте се. Аз си го дигнал така, на диктатор ли се правиш? Да, диктатор съм, що? Какъв е? Ти нали на големия пияц се щеш да дойдеш в Асеноград, чакай малко. То не дойде, бе. Що не дойде? Ти знаеш, че съм домашен арест. Абе, нали да пускаш лайф, идваш, викаш, бе. Много добре знаеш, че съм домашен арест. Абе, нали пускаш, идваш, бе, големия тарикат. Абе, не дей лайф, бе. Не дей да говориш. Защо лайш? Чакай да се разберем. Слушайте се, не дейте са. Аз те слушам, айде слушам те. Слушайте се. Слушай сега, като искаш да се пускаме на битка, аз съм сега 90 кила, ти знаеш много добре, че ям всичко и не съм готва на такова стезание. Ти мислиш, че аз не мога да се бия. Аз съм ходил съм, не дей си мисли, че почна да хода и аз и сваля 5 кила винаги долу. 85 ми е най-добре. Не ме интересува, брато, аз съм 10 кила. Абе, мен ме интересува, сваляш на моите програми, като си големия тарикат, ако не си тарикат, аз ще дойда в София скоро. Ама тебе те страх. Не, чакай, не снимай страх. Аз ще дойда. Айде, ма що не се биеш на 90? София, ще ти пускам лайв, ще ти пускам и лайв къде съм. Ако искаш, идвай да ме прибиш, където говориш на лайвовете. Ще ме прибиваш и ми пиш кръвта. Не искаме на матч, я му кажи. Абе, момче, я му кажи, бе, кажи му на това. Какво да ти каже, бе, какво да ти каже, аз не съм ти някой да ти седа да чакам, бе. Чакай, я му кажи, че тук искаме да бъде в ММА клетка. Чакай сега, нали, друго пееше до вчера, бе. Сега изведнъж взе да обръщаш гъза пак. Кое да обръщам, бе, ти на улицата ли искаш? Друго правиш, ти на мен да ми казваш, че аз ще мълчим. Ти си курвата, защото покриваш и намищата, без нищо където пари ти пращат. Разбрали, бе? Разбрали, бе? Що не точно се биеме сега? Ако искаш да се бие на 85 кг, бе. Ела сега. Не сега, не ми казвай сега. Що не дойде сега, Курво? Що не дойде сега? Маршо! Ела до София сега! Ела де! Ако искаш ще дойда, бе! Нали много лъж? Чакай, ще дойда София, ще пускам лайв. Аз не съм код тебе. Ела, Курво! Ще ти пускам от София. От София, Маршо. Ама ела не аз съм мъжкар. Аз не съм код тебе да лая. Аз съм заключен! Ти чакам края на месеца. Слушай, края на месеца. Защо не дойдеш? Слушай. Ела! Края на месеца ще дойда. Защо не дойдеш? Обещавам ти ще дойда. Аз не съм мастия от тебе. Да не дойда. Ама ела! Ти ще ти пускам лайв, като си големият тарикат. Кога ще дойдеш, Курво? Кажи кога ще дойдеш? Чита на прана инвалидна.